Първа глава – Чудеса през годините на войната. Шеста подглава – Решителна намеса. Отец Ровим от село Студено Буче, Монтанско, бил сираче. Останал под грижите на двете си по-големи сестри. Завършил основно образование, задумил се и имал две дечица. За да издържа семейството си, поради липса на образование, постъпил на работа в жандармерията. Било в навечерието на 9 септември 1944 година. Един ден колона от камиони с полицаи се отправили към планината за обсадна акция, защото там имал партизани. Румен, така се казвал отецът, бил във втория камион. Седнал в кабината на шофьора. Наближавали голяма скала, покрай която пътят правил остър завой. Зад завоя нямало видимост. Изведнъж той чул силен и властен глас. „Румене, скачай!“ Обърнал се към шофьора и го попитал защо трябва да скача. Шофьорът му отговорил: „Не съм ти казвал да скачаш.“ Последвал кратък спор, защото Румен ясно чул думите. Почудил се какво да прави. Тогава отново чул същия глас, много настоятелен и тревожен. Той скочил, обезпокоен от гласа. Първите два камиона завили зад скалата и изведнъж се чула силна експлозия. Камионите били взривени от партизаните. Всичко в тях се превърнало в огън и кръв. Румен бил потресен от случилото се. Разбрал, че Бог, по великата си милост, го спасил от явна смърт. Още същия миг решил да стане свещеник. Напуснал службата и постъпил в семинарията в Черепиш, която завършил в най-трудните години след 9 септември. Приел свещенство.